Добре дошли в черешката на тортата. В днешния епизод ще видим как този, има предвид знаменителна личност, готви с тези други знаменителни личности. Така, добре дошли в моето малко дребно селище. Дубай. Аз ще ви покажа откъде пазарувам за най-качествените продукти. Добре да сте дошли в магазина на Байтоши. Междувременно. Значи според мен той ще ни сготви хубава храна. Здравейте, аз съм от Африка и Здравей! Мисля, че е време да видим какво прави нашия готвач. Бих искал да представя моя най-добър специалитет, който готвя всеки ден. Ям всеки ден! Той се казва Рао Асоле. Само гледайте. това е най-красивото ястие, което някога съм виждал. Този, който го направил, трябва да бъде много горд от себе си. Хе-хе! Сега нека да видим какво нашите гости ще смятат за това невероятно ястие. А това да не е моето любимо ястие. Мишка с пишка. Какво? Това плъх ли е, бе? О, да! Аз обича плъх. Чакайте малко, хора. Първо, трябва да ви покажа моята голяма изненада. Може изненадата да влезе. Здрасти, татко! Здрасти, татко! Здрасти! Здрасти! Това синът ли ми беше? Между друго, аз чуках твоя жена, да знае. И с това е време да гласуваме. Какво смятат нашите гости за тази невероятна вечеря? От мен 10 от 10. 10 от 10. Много готино беше. 10 от 10. И с това приключва пореден епизод на черешката на тортата. Марча.